Не знам дали си тръгнат сани. И шампионски трофей АЕЦ Козлодуй, втори отбор. Шампиони в теглянето на въже. Средно тегло на отбор тон и половина. Вижте какво. Господа, само един да стъпи на площата на столичка, другите отпред, моля ви. Тук става страшно. Само по един на площата на столичка, моля ви. Другите отпред. Защото не столичката, сцената няма да ни издържи. АЕЦ Козлодуй 2, АЕЦ Козлодуй 1 и ТЕЦ Марица изток. Това е падало в теглянето на въже при мъжете. Честито, честито. Наистина, това е най-атрактивната дисциплина в рамките на всички народнически спортни битки. Голяма закачка има в този спорт. И сега сме готови за снимки. Честито! Тегляне на въже жени!